Яо, някой... Яо, някой ми каза. Да. Яо, някой ми каза, че празни... че празни... Яо, някой ми каза, че правим тайни. Това ти каза, че правим... Ето ни вашите бетуни, хоп на предната фаза. Под леглото в нашата музикална база. Здрав с микрофон, звучат хлопани без гата. Мисли, болни чувства, не спира да говори устата. Ето ни вашите бетуни, хоп на предната фаза. Под леглото в нашата музикална база. Здрав с микрофон, звучат хлопани без гата. Мисли, болни чувства, не спира да говори устата. Не спира устата, защото много мисъл се събира. Тази за теб непозната, който иска слуша и разбира. Допирам устните си до микрофона, слива мисълта си и готова е новата симфония. Дошла съм да кажа здрасти, аз съм Йоко с микрофон в ръка съм, но въпреки това няма забравя коя съм. С цел да кажа това, което смятам да кажа. Отварям си устата и спускам дим от рими. Предстои на лош Йоко репортажа. Нека веселбата да бъде царя, а римите в джоба толкова колкото на пазара са димите и плова. Няма да сменяме темата, да ти се яде колкото ти се е без друг хамбургер продавал хиксела. И факт да БНТ, която умрела, ако не запана четела. Колко толкова път измина 1, 2, 3 и съм на капела. Чоко експериментираме и новата песен откриваме. Импровизираме, не репетираме, защото стила ни бронираме. Ето ни